Добър вечер, дами и господа. Това е Национална телевизия България 24. Вие гледате политическото предаване "Точка на кипене". Аз съм Илия Петров. Основна тема в нашето предаване тази вечер ще бъде предстоящата предизборна кампания за местни избори, която се открива утре, а в студиото на "Точка на кипене" е господин Красимир Богданов, депутат в 43-то Народно събрание, заместник-председател на ВМРО и кандидат на воеводите за кмет на Враца. Добре дошли. Добре завари, господин Петров, и така много поздрави на вас като мой съгражданин и разбира се на всички зрители на вашата патриотична телевизия. Благодаря ви. Тази тема аз ще я засегна и в края на предаването. На нашите зрители ще им бъде интересно, защото разговорът ще бъде любопитен, обещавам. Основната тема е ясна. Между другото, искам да ви кажа, че от тук натам, вероятно до 25-ти, няма как да излезем от капана на местните избори. Така че политиката така или иначе променя живота ви. Ако вие не искате да занимавате с нея, тя почва да занимава с вас. Искам да ви се извиня от сега, че политическите теми ще преобладават. Освен разговора, който ще проведем с господин Богданов, както знаете, имаме редовни рубрики. Едната от които е "Гаф на деня", за която вие може да гласувате или на страницата във Фейсбук на "Точка на кипене", или пък по някакъв друг начин, за да може да направите класация. Гафа на деня днес не е трудно да бъде идентифициран, но предполагам, че вие все пак ще направите някакъв по-особен избор. И накрая, както обикновено, завършваме с рубриката "Избрана от мрежата", където търсиме ваши анализи, коментари, статии, постове, които са забавни, елегантни, които предизвикват смях, които ни карат да се срамуваме или да се гордееме. Въобще интересни. Интернет и Фейсбук са прекрасен източник за подобни постове. Вашите въпроси, мнения и позиции може да изразите на телефон 02 988 0564 или на страницата на предаването във Фейсбук, която виждате изписана на екрана. В днешното въведение на водещия бих искал да продължа провокативните си разсъждения от вчера, свързани с отношенията между политици и избиратели. Вчера развих две тези, а именно, че избирателите не са по-морални от политиците, нито са по-малко корумпирани от тях. Днес твърдя, че избирателите са също толкова виновни за състоянието на страната ни, колкото и политиците. Свободното пазарно стопанство и демократичните процедури не са хапка за всяка уста. Изследователите на икономическата ни история твърдят, че капитализма е несимпатичен на българина. Може би заради това вече повече от 100 години българското общество не може да се измъкне от бедността. Избирателят се стреми да преживее и оцелее чрез натуралното възпроизводство, чрез малките, но сигурни доходи и ежедневието на жълтите стотинки. Социалният ресурс са съседските и роднински солидарности, а това е типичен пример за примитивност на обществото. Дайте му на българина да мечтае. Той говори за законност, но има предвид богатство. Има предвид легитимацията на една стара мечта на бендите да станат богати. Това общество, в което има едва между 5 и 8% активна прослойка, която променя обстоятелствата около себе си или се адаптира, ако не може да ги промени, но нито за миг не престава да живее с въображение. Тази малка прослойка има еманципаторски импулс и може да живее автономно. Трябва най-после да си признаем, че такива са възможностите на обществото и то е безсилно на този етап да превъзмогне социалистическо-патерналистичните традиции. Такива са възможностите на обществото, такива са възможностите и на избирателя. Знаменателен беше въпросът, който ми зададе един избирател до болка, приличащите си села в северо-западна България. И ти и аз имаме по една уста и по един стомах. А защо
ти получаваш по-голяма заплата и можеш да ядеш повече от мен. Аз пък напук му отговорих с думите на Андрей Платонов: не можеш да живееш лесен живот в нашата страна на трудно щастие. Традиционният избирател принадлежи на модела на поведение с твърде ограничени възможности и силни обвързаности. Съвременността и политиката предлагат много възможности и слаби обвързаности. Сега аз не правя преразказ на баналната реплика, че всеки народ си заслужава политиците. Не, че не е близо до истината, но е толкова банално, че ми се струва, че е лъжа. Избирателите обаче толкова много се оплакват от политиците, вместо да се опитат да направят страната си готина, че в един момент започнах да взимам страната на политиците. Защото ако политиката беше само въпрос на принципи, тя ще да е божествена, а не човешка дейност. Но политиката е човешка дейност и именно заради това е несъвършена. Затова е точно такава, каквато сме и ние хората, които по един или друг начин участваме в нея. Не знам колко пъти трябва да се убеждаваме в това. Всичко не датира само от днес. В началото на предишния век Жозеф Дюместър беше казал, че човек е прекалено зъл, за да бъде свободен. Не мисля, че нещо се е променило. Политика знае, че мнението на избирателя е доста хаотично и стихийно. Това, което избирателя не може и не иска да разбере, че властта винаги се упражнява от малцинства при всички форми на управление и самоуправлението е нонсенс. Невъзможно е целият народ да създава закони. Политика е лицемер, дами и господа, защото се съобразява с избирателя. Циничните избиратели са създали цинични политици. Това не беше тирада в защита на политиците. Това беше моя позиция по отношение на отговорностите, които носят политическата класа и народа. Тезите, които ви развих вчера и днес, разбира се, са твърде обобщени. Когато има обобщение, има поле за интерпретация, а от тук и възможност за критика. За каквато критика, аз съм готов. Искам да завърша с една забавна история, която ми се случи по време на една изборна кампания в миналото. Стана така, че имах възможност да говоря с един от министрите, които се кандидатираха за народни представители, и се опитах да го предпазя от хипердоверяването на възможностите на избирателя. И аргумента, който използвах, беше: внимавайте с очакванията от избиратели, 60% от които вярват, че могат да бъдат урочасани. Отговорът беше: ама ти не вярваш ли? Дано някой от вас в момента не ми задава същия въпрос. Впрочем, защо не? В крайна сметка и на вас ви предстои да избирате. Вие гледате политическото предаване "Точка на кипене" на Национална телевизия България 24. Аз съм Илия Петров. Казвам добър вечер отново на господин Красимир Богданов и предлагам да започнем първо от парламентарни теми. Днес е имало среща по ваша покана с албанския посланик в парламента във връзка с правата на българите в Албания. Това е интересно, защото на фона на това, което се случва в Европа и тази вълна от мигранти, от която все повече хора започват да изпитват тревога, Албания е особена страна, меко казано. По какъв начин дойде идеята да поканите посланика в парламента? Господин Петров, ежедневните конюнктурни проблеми, които ни заобикалят, разбира се, проблема с бежанците от Сирия и от Близкия изток не е маловажен въпрос, но ние в тази ситуация по никакъв начин не бива да изоставяме приоритетите, които и ВМРО като организация има вече повече от 100 години и ние сме си поставили сериозни задачи като народни представители от Патриотичния фронт. Една от основните наши насоки на работа е поддържане, подкрепа на българските общности в чужбина. Не случайно и тази среща беше организирана в навечерието на посещението на президента на Република Албания в България, която ще се състои на 6 октомври.
Знаете, наскоро беше формирана група за приятелство между България и Република Албания в 43-то Народно събрание, която аз председателствам. Така че по наша покана и за уточняване на различни позиции, за поставяне на редица деликатни въпроси беше предизвикана тази среща с негово превъзходителство господин Курета, който гостува днес в парламента. В исторически план България много често е подкрепяла албанските тежнения за освобождение, за независимост. Още в годините на албанското възраждане, което се случва твърде късно в началото на 20 век, големите просветители, братята Фрашери, политиците Хасан Прищи и Нафан Ноли са хора, които непрекъснато са контактували с българския политически елит по това време. Пребивавали са в София, търсили са подкрепа за извоюване на своята независимост. И не случайно Албания става свободна държава именно, както обича да се изразяват военните на върха на българските щикове по време на Балканската война. Всъщност България, извинявайте, Албания се освобождава последна на България. Освобождава се последна на Балканите и то последна от, разбира се, държавите, които имат по-стар исторически произход, но от Босна и Херцеговина, Словения, те са след разпада на Австро-Унгарската империя. Така че България има особени приноси към независимостта на Албания. Твърде често двете страни са воювали срещу общи поробители и по време на османското владичество и в годините след Балканските войни, когато Македония е окупирана, също и части от Албания, от кралство на сърби, хървати и словенци по това време. Така че намерихме доста теми в посока на това, което предстои в бъдещето, не само в исторически план. Знаете, Албания е членка на НАТО отскоро, където си партнираме твърде успешно. Подала е заявка за членство в Европейския съюз, води преговори в предприсъединителен процес и така опита на България в тази посока може да бъде полезен. Но ние до този момент по никакъв начин не сме поставили срещу нашата подкрепа някакви искания, т.е. нашата подкрепа е била безрезервна. И смятам, че дойде момента да обърнем малко повече внимание на правата на българите в Република Албания. Статистиките сочат различни данни, но така най-честите цифри, които се споменават, са между 50 и 100 хиляди българи живеят там. Това е сериозен спор. В компактни общности в района на Мала Преспа, на Кукаска гора и на Голо Бърдо, като една част от българите в Албания са мюсюлмани, по-малка част от тях са християни, но това по никакъв начин не е заличило националните им характеристики и българския им произход. В последните години виждаме едно сериозно възраждане на българщината в Албания. Вече функционират няколко български организации културно-просветни, част от които са признати от Държавната агенция за българите в чужбина. Много албанци са получили български документи за самоличност, български паспорти, а ежедневно, дори сега в хода на кампанията на университетите за кандидат-студенти, много младежи от Албания и в момента учат в български висши учебни заведения. Всичко това ни задължава да бъдем доста отговорни и доста взискателни към спазването на тяхните права. Към момента българите в Албания нямат статут на малцинство, нито на национално малцинство, нито на културно такова. И за това ние поставихме въпроса пред господин Курета какви стъпки според албанското законодателство трябва да се извървят, за да може българите да придобият статут, какъвто имат други малцинства. Да не говорим, че в районите на традиционните български малцинства в Албания има много сериозна и доста финансово и политически подплатена македонска пропаганда и част от българите там постепенно под влияние на тези фактори започват да губят самоличността си, идентичността си и да се записват като македонци. Това е наложително нашата държава да реагира по един сериозен начин, да реагира чрез своите институции, чрез Българското външно министерство и да успеем да опазим тези автентични български общности, които, знаете ли, наистина са запазили един език, който е първичен, който ни връща назад във времето и тяхната самобитна култура, фолклор. Това са неща, които обогатяват не само
богатството на българския етнос, на българската народност, но могат да бъдат полезни и за много добрите отношения между България и Албания в настоящето. Понеже аз съм лаик в тази област, но в самата Македония има проблем с албанското малцинство. Как успят македонците да привлекат българското малцинство в Албания? Но ми се струва, че те не са толкова силни, за да го направят. Тук въпросът не е до сила, въпросът е до целенасоченост и до държавна политика. Аз мога да дам примери с друга съседна нам страна. Наскоро бях в Румъния, там, тъй като по румънското законодателство всяко малцинство, което наброява повече от 1000 души, има право да бъде определено като такова, и част от българската общност, дори ръководството на някои от българските организации срещу някакви финансови знаци са се записали под влияние на македонската пропаганда, и пак казал срещу средства, са се записали като македонци, и сега в момента има новоизлюпено македонско малцинство в Румъния. Така че старите методи от някогашните югославски тайни служби са много добре усвоени от наследниците на Югославия в Македония и работи се много сериозно в тази посока. Но големия въпрос е къде е българската държава, и ние като по-голяма и естествено като по-силна страна смятам, че имаме механизмите, имаме възможности да парираме тези действия. Въпросът е само да бъдат определени като приоритет на българската външна политика тези действия. Сега се сещам за нещо, понеже македонската политика е доста мъглива, но преди време там се беше появила партия на египтяните. Те твърдяха, че македонците всъщност произлизали от египтяните, поради факта, че римските войски, част от които са били набрани от македонската територия, са имали особени отношения с обкръжението на Клеопатра. Да речем, това съществуваше такава партия. Македония продължава ли да се държи така неадекватно в исторически план? За съжаление, все повече продължава да се държи неадекватно в тази посока. Когато нямаш идентичност, когато нямаш здрави основи национални, върху които да се опреш, тогава се измислят различни теории. Сега знаете, последните години от времето на Груевски се разви една истерия около така наречената антиквизация на Македония. Там са насочени всички пропагандни средства, държавната машина в посока на това, че македонците са едва ли на най-древния народ на земята, и по телевизията в най-гледаното време се излъчват такива предавания. Бог създаде Македон, който беше баща на европейците, на бялата раса. Просто наистина смешни са от нормална наша гледна точка тези неща, но те намират и хващат корени сред македонското общество, и както се изразява един известен наш историк, Македония остана последния резерват на комунизма в Европа и продължава в тази посока. Слава Богу, обаче... Извинявайте, че ви прекъсвам, но имаме зрител на телефона. Те винаги са много интересни. Така че, слушаме ви. Добре. Ако желаеш, ще се обади отново. Добре, да преминем към нашите силовни, както казват французите. Вие сте член и на Комисията по образование. Вчера, или не си спомням кога, ваш колега ми каза, че новия закон за предучилищното и средното образование е минал 1/3 на първо четене. До края на годината ще се приеме ли закона? Има ли в него неща, които българските учители би трябвало да знаят, които, впрочем, 15 дни се радваха, че ще имат увеличение на заплатите. От 15 до днес, когато министърът Горанов заяви, че тая работа няма да стане както винаги. Но да не говорим за пари, да видим законово как ще се уредят нещата. Нека да се върнем малко назад във времето. Този закон беше подготвен преди 3 години от предишното правителство на Борисов. Тогава не успя да се приеме. Разбира се, и така подхода към налагането силово в ония момент на закона не беше възприет от
гилдията на учителите. Сега, слава Богу, така доста по-възприемчиви са представителите на ГЕРБ в Комисията по образование за нови идеи, за срещи. Ние от Патриотичния фронт направихме десетки срещи с различни организации, с колективи и в крайна сметка предложихме 240 промени в проекто Закона за предучилищното и училищното образование. Той мина на първо четене в зала, ако не се лъжа, през месец юни. Сега в момента сме някъде на 50% приет закон на второ четене в залата. И понеже започнахте темата с учителските заплати, Патриотичният фронт предложи, за да няма такава зависимост от решението на този или онзи министър на финансите, на образованието или така нататък, предложи да бъде законово регламентиран този въпрос. Като бъде увеличен бюджета за образование и достигне до 2018 година на 5% от брутния вътрешен продукт на България, като бъдат фиксирани учителските заплати на минимум 20% над средната работна заплата за страната и при пенсиониране съответно всеки учител да получава 10 брутни работни заплати, които да му дадат все пак една възможност за малко по-прилични доходи и адаптация към новите условия, в които ще живее. Това бяха наши предложения, които една част от тях срещнаха разбиране, с други не се съгласиха отново по финансови причини. Главно страна финансовото министерство имаше съпротива и финансовата комисия в парламента. Но смятам, че и това, което успяхме да извоюваме на този етап за 10-те брутни заплати, също е сериозен успех и постигнахме... Според вас това ще мине ли? Тази поправка. Тази поправка със сигурност ще мине. Имаме съгласието на всички групи, които членуват и на всички народни представители, които са участници в Комисията по образование и наука, така че не смятам, че там ще има някаква съпротива. Друг е въпросът за процентите увеличение. Там смятам, че двубоят ще бъде много сериозен и дискусията ще бъде много разгорещена. Те са две различни неща, но все пак това не е малко. Всъщност, за да не говорим толкова меркантилно, кои са по-важните промени в закона от гледна точка на някакво ново фундиране на образователна система? Впрочем, предполагам, че нещо радикално няма да има, защото според мен българското учителство е оцеляло, защото е било консервативно. Така. Иначе, ако тръгне да се реформира много тотално, ще стане ако се като... Определено е така. Нека кажем, че от такъв закон има нужда. Това безспорно е факт. Ние дълги години се залъгвахме с така, може би актуални за преди 20 години квалификации, оценки, но не актуални за съвременната епоха, че българските ученици са най-добрите, най-умните, че нашата образователна система е прекрасна и в крайна сметка видяхме колко много деца сега отпадат от училищата, колко лоши и занижени са резултатите при външните оценявания, да не говорим и неграмотността, че се шири много сериозно в българското училище. С това този закон е нужен. Това, което е различното от всичко до момента, което е практикувано в българската образователна система, първо създава се двустепенна система на средното образование. Учениците ще могат да завършват в 10-ти клас по общо образователната система и след това тези, които желаят да постъпят на работа, могат спокойно да започнат жизненото си поприще с работно място. Да. Тези ученици, които имат по-сериозни амбиции и по-голямо желание да продължат образованието си, да кандидатстват после, продължават от 10 до 12 клас в профилирани или професионални училища и така се създава и една отсявка на качествен принцип на учениците, които наистина имат амбицията и възможностите, и на тези, които са изкарали курса на обучение, повече нямат нужда от образование. Други важни въпроси са възможността, например, в малките населени места, училища до момента са до 8 клас. Предимно, дори аз не знам да има училища в дадено село в определена община Хикс, което да е след 8 клас. Сега се дава възможност тези училища да бъдат разширени до 10 клас. Това от една страна ще
дори ако вие казах да не сме меркантилни, да, така е, но ще спести разходи, да речем, на семейството да изпраща децата си в съседния град, в общинския център. Да, от друга страна, едно дете, един младеж, когато остане до 16-17 годишна възраст в селото си, той може тогава да се адаптира и да си намери някаква работа там в земеделието. Тоест, има определена възможност да се запазят децата и младежите в малките населени места, а не след като заминах, както е до сега в 8 клас, повече да не се върнат в родното си село. Това са доста добри и то, както разбирам, неща, които са консенсусни, май няма противоречие. Да, там няма противоречие. А ще могат ли между 10 и 12 клас учениците да избират кои предмети да учат? Да речем, за тях най-важни са чуждите езици, математиката, българския, това с което ще кандидатстват. Има някои предмети, които те не биха желали да посещават. Как ще стои въпрос с тези, които са задължени да посещават и тези, които свободно могат да избират? Тук няма промяна от ситуацията към момента. Има учебен план, който се изпълнява, има държавни образователни изисквания, има, разбира се, задължително избираема и свободно избираема подготовка. Така, значи този план не се променя съществено. Другото, което е по-различно, че основният курс на обучение ще се завършва в 7-ми клас за всички ученици. Сега в момента имаме една ненормална ситуация, при която едни деца завършват в 7-ми клас, постъпват в профилирани училища, други завършват в 8-ми и завършват и продължават от 9-ти клас нататък в гимназиалната форма, и това създава допълнителни трудности при външни оценявания и при уеднаквяване на критерии, така че беше намерен правилният подход 7-ми клас да бъде границата, в която всички деца ще преминават в горната степен на образование. Днес дори приехме някои поправки в закона, които така налагат малко по-строги мерки по посока на дисциплината на учениците, на уважението към учителя, на спазването на неговото достоинство, като, например, мярката отстраняване от час, която до момента беше доста проблемна, знаете, сега вече е приета законово и когато ученик нарушава дисциплината и няма никакви други средства, с които може да му бъде повлияно да спре да прави това, той бива отстраняван от учебния час, след което се уведомяват родителите му и съответните след това последици си носи. Друга мярка, която също е нова, е преместването от една паралелка в друга в същото училище. Това е от една страна така доста сериозна санкция, от друга пък разбира се, всеки ученик има възможността да се поправи и при така постигане на добри резултати по посока на дисциплината, той може пак да възстанови от следващата година участието си в тази паралелка, в която е бил преди. Това са така значителни и важни въпроси, които вълнуват всички учители. Голяма част от нещата, за които ние настоявахме, за съжаление, не се приеха. Ето сега ще ви дам един пример. Ние предложихме да се запазят количествените оценки за децата в началния курс на обучение от 2 до 4 клас, като... Запомнете, това е важно да ни го кажете. Нека да чуем зрителя, ако този път е успял да се свърже с нас. Целите сме слух. Ало? Да. Добър вечер. Здравейте. Здравейте. Както разбрах, вашия гост е от Враца ли? Да, от Враца е. Господин Богданов. Да. Вие сте народен представител, нали? Да, разбира се. От Враца. Имам един такъв въпрос. Вие засегате повече нещата във връзка с образованието. Това е много правилно и добре, но аз искам така, понеже съм от този район Враца некъде, искам да ви задам един такъв въпрос. Във Враца, например, имате ли впечатление относно водоснабдяването и канализацията, общо за окръг Враца? Имам предвид на управителя на ВиК Враца Ангел Престойски. Понеже тук в нашия район, аз съм от район Бяла Слатина, имаме страшни проблеми с водоснабдяването и трябва да ви кажа, че така имам познати във Враца там относно него. Те го приписват, така дават сравнение с Краси Черния.
и на него му викат Ангел Мокрия. Нещо подобно като този Краси Черния, така предполагам, че това ви говорим нещо. Разбира се. В тази насока. Кажете вашето становище за това господин, защото той е с всички партии, откак е назначен 2002 година. До ден днешен. Той БСП, Божинов го назначи, след това Таратан и така нататък и до последно и Борисов и Цветанов. Кажете нещо за това господин Ангел Престойски. Благодаря ви. Подсети ни нашия зрител, че трябва да смениме темата. Аз предлагам следното. Преди да отговорите на въпроса, да видим репортажа за Враца, за да можем да направим комбинацията. Въпросът е ясен. Водата във Враца винаги е била проблем. Така че, моля колегите да пуснат това, което репортерите на Национална телевизия България 24 подготвиха и след това ще продължим разговора с господин Красимир Богданов. Враца е най-големият град в северо-западна България с население към 2014 година от 57 771 души. Административен и стопански център на едноименните община Враца и област Враца. Намира се на около 112 км северно от София, 40 км югоизточно от град Монтана. Разположен е в подножието на Врачанският Балкан, градът е отправна точка към множество пещери, водопади и интересни скални образования. Най-известни сред тях са пещера Леденика, водопад Скакля и прохода Вратница. Във Враца се съхранява Рогозенското съкровище, което е най-голямото тракийско съкровище, откривано до сега. Ежегодно в града се провеждат ботеви дни, чиято кулминация са митингът Заря на 1 юни, провеждан на площад Христо Ботев, както и всенародното преклонение на 2 юни на връх Околчица. Девизът на Враца е град като Балкана, древен и млад. Ето какви са проблемите на града. Безработицата, битовата престъпност и липсата на адекватна медицинска помощ в малките населени места са основните проблеми, които поставят хората от Врачанска област. Във Враца има хроничен недостатък на регионална политика, ограничен демографски потенциал, амортизирана инфраструктура, силен натиск върху социалната система. Основните регионални проблеми са следните: обезлюдяване на северо-западен район, демографски срив, висока безработица, недостатъчни чуждестранни инвестиции, ниска конкурентна способност, липса на инфраструктурно осигуряване, концентрация на бизнеса в столицата, което затруднява фирмите от провинцията, и като образование изместване на фокуса на средното образование от професионално ориентирано към мениджър и лидерско ориентирано, липса на дуално обучение, липса на условия за следдипломно повишаване на квалификациите със специализирана професионална насоченост. Местоположението на област Враца, географски разположена в границите на северо-западния регион на България, който през последните години е определен по икономически показатели като най-бедният в рамките на Европейски съюз, предпоставя силно негативното влияние на няколко основни фактора върху характеристиките на средната за сигурност в областта. Районът е все още с високи нива на безработица, почти липсват чуждестранни инвестиции. Икономическата среда е силно повлияна от макроикономическите проблеми в страната. Липсата на последователна и социално ангажирана политика за регионалното развитие и подкрепа на малкият и средният бизнес допринася за все по-задълбочаващата се криза в икономическите, социално-битовите и културно-образователните процеси, които влияят основно на криминогенна обстановка в тази област. Транспортната инфраструктура е развита, но в голямата си част автомобилните пътища са зле поддържани, особено второкласната и третокласната пътна мрежа. На територията на област Враца се намира ЖП възелът в град Мездра,
който преминава през главен път Е79, както и път 215, ползван доскоро като интензивен транспортен коридор за превози на стоки с ферибот през река Дунав, но с пускането на експлоатация на втори мост край град Видин, неговото значение намаля. Влошените икономически параметри в областта водят до ниска трудова заетост на населението. Безработицата е силно изразена на фона на останалите икономически райони в страната. Младежката безработица също расте и делът на трудово неангажираните и нискоквалифицираните групи, малка част от които участва в програма по заетостта за кратки периоди от време. Голям е делът на така наречените бедни работещи, т.е. население, което упражнява трудова дейност, но получава възнаграждение около минималната работна заплата в страната. Общественото разслоение на бедни и богати все повече се задълбочава и то в посока увеличаване на дела на хората, живеещи в екзистен минимум. Ниските доходи създават предпоставки за социално напрежение и конфликти на междуличностна основа, понякога стигащи до крайни форми на агресия. Социалните проблеми в областта са свързани с негативната демографска тенденция. Налице е процес на трайно обезлюдяване на територията, обусловено от отрицателен демографски приръст и интензивни миграционни потоци към големите градове в страната и към чужбина поради липса на перспектива за трудова заетост на икономически активното население. Расте броят на малките населени места, обитавани предимно от възрастни и самотно живеещи хора и все по-интензивно в пустеещите и необитаеми домове на компактни маси от маргинализирано население, което няма доходи, образование и трудови навици и носи потенциален риск за генериране на престъпност в селата. Тези групи предпоставят рисков фактор за възникването на социално и етническо напрежение. Снижаването нивото на образованието и игнорирането на ролята на семейството и училището във възпитанието на подрастващите продължават да произвеждат социално и трудово неангажирани хора с нисък обществен статус, без морални ценности и склонност за присъединяване към общности с криминални наклонности и предразположеност към извършване на престъпления като средство за препитаване, предимно кражби и грабежи. Факт е, че се разширява и кръгът от домакинства, в които вече трето поколение е без трудови навици и при които единственото легално пребиваване за придобиване на средства за съществуване са социалните помощи. Ако гледахме само кадрите, без да чуваме текста, ще да ни достави по-голямо удоволствие, но и двамата знаем. Всъщност е време да кажа, че разговорът между нас е много любопитен. Нека кажем на зрителите за какво става дума. Вие сте бил учител в училище Христо Ботев по история. Аз също съм бил учител в това училище във Враца, само че по философия. След това вие сте бил общински съветник във Враца, аз също. Вие сте депутат от Враца, аз също бях. Единствената разлика е в това, че вие сте на 40, аз на 50 години. Така че разговорът ви сте любопитен, защото аз чувствам много уютно с вас. Нека да уважим първо нашия зрител и след това да преминете към по-мащабен поглед върху проблемите и вашата визия за тях. Проблема с водата винаги е бил съществен за Враца. Сега, след като се изгради новия цикъл, аз ходих наскоро, улиците още не са оправени. Как мислите, че ще продължи по-нататък развитието, особено пък макар че човек се обади от Бяла Слатина, тя е друга община все пак. Така. Но знаете за какво става дума. Проблемите са изключително много, особено в малките населени места. Така, винаги са били при сърце хората оттам. Знаете
там се е зародила съвременната българска нация. Именно от село сме тръгнали всички. В България, според мен, всички сме от село, така че... Успях за тези месеци в Народното събрание да открия приемни в всички общини на област Враца. Посетих и голяма част от селата. Дори след края на лятната сесия на парламента направих един отчет, който отпечатах в така доста голям брой и минах в много от населените места, представих очи в очи това, което съм свършил пред хората и ги попитах за тяхните проблеми. Един от най-често задаваните въпроси беше за лошото състояние на водоснабдителната мрежа. И няма как да не е така, тъй като там ремонти не са извършвани от десетилетия, някъде вероятно от 40-50 години, откакто са полагани канализационните тръби, етернитови по това време. Да. Сега подлежат на непрекъснати аварии, често се пукат тези тръби, когато са извън общинския център, твърде трудно пристигат представителите на водоснабдяване и канализация. По няколко дена често се случва да нямат съответно вода хората. И те са абсолютно прави да недоволстват и да искат по-добри условия. В крайна сметка всички сме данъкоплатци, всички си плащаме задълженията, а услугата, която ни се предоставя, не е най-качествената и тая, която заслужавам. Така беше много отдавна. Аз съм останал с впечатлението, че този проблем се е решил, защото си спомням, че в периода 1997-2001 аз говорих с тогавашния министър на регионалното развитие и благоустройството, Евгений Бакърджиев. Той ми каза, само си помисли, че този въпрос стои дълго време от времето на социализма. А тогава държавата е разполагала с огромни средства, с които как няма да осигури вода на хората. И си помисли, защо тогава не е станало и ние не можем да го направим. Аз така не намерих отговор на този въпрос. Да, нека не бъдем крайни песимисти. Доста от проблемите са решени, особено в градовете. Аз имах предвид селата, където частично са подменяни канализационните системи. Затова и там сега към момента ситуацията е по-тежка и проблемите са по-сериозни. Затова уважавам мнението на нашия зрител и надявам се да има възможност и държавата, и Министерството на регионалното развитие да подпомогне точно този тип услуга и да обърне внимание на малките населени места и на възможността за по-добро водоснабдяване в тях. Ще влезете ли в деликатната тема за персоната Ангел Престойски или предпочитате да не говорите за нея? Защото човека задава въпроса, че от 2002 година той е шеф на ВиК. Не знам какво ще каже точно. Познавам господин Престойски така като сериозен професионалист, като председател на асоциацията, ако не се лъжа, на управители на такива ВиК дружества. Негови са заслугите безспорно за това, че Враца си реши проблема с водата преди години, но вероятно и от дългото заемане на длъжността, може би човек натрупва повече рутина или става по-невнимателен или по-нечувствителен към проблемите на обикновените хора. Но смятам, че в добрия тон, който в годините съм имал с него, няма как да не намериме общи решения и възможности, точно този тип проблеми да бъдат разрешавани по някакъв начин. Може би има и ситуации, в които е трудно на което и да било дружество да намери правилното решение, да разреши всички проблеми изведнъж. Така че в общи линии има някаква вина, може да кажем, и в дружеството, има и някаква и финансова невъзможност всички проблеми да бъдат решени, но лично аз винаги съм бил взискателен и съм смятал, че щом има проблеми в една система, трябва да бъдем още по-сериозни и настоятелни, нещата да се случват по правилния начин. Докато говорихте, ми хрумна един въпрос, тъй като говорихте за това, че той е изкарал дълги години там, влязъл в рутината. Тук един ваш колега, в смисъл кандидат за кмет, спомена, че втория мандат е достатъчен за един кмет, тъй като той вече е дал от себе си това, което е възможно и някакси третия мандат като че ли не му е толкова необходим да работи, колкото да си почива. Каквито и да са аргументите,
това се решава от парламента. Ние сега няма да го решим, но вие какво мислите по въпроса? Съгласен съм. Вероятно колегата Лилков го е казал това. Да, точно така. Познаваме се добре с него. Смятам, че наистина така по-продължителния период имаме кметове, които вече по 12-16 години заемат тези длъжности. Какво ново може да даде един кмет с толкова много мандати на своя град? Не оспорвам, че в България не се цени професионализма, не се цени кариерното израстване. В крайна сметка да достигнеш до някакъв етап, в който да намираш правилните решения, най-правилните решения, все пак трябва да имаш и в значителна степен опит, качества и много така натрупани контакти, ако щете, но мандатността е била и винаги приоритет и на ВМРО в политическите програми и смятам, че доброто решение за това да не изпадаме в ситуация, че някой кметове се превръща в местни феодали, е да има все пак мандатност. Само един пример ще ви дам. Бях наскоро, всъщност още като заместник кмет на Враца, в един побратимен френски град Вилньов-Люруа се казва. Да, спомням си. Там мандата на кмета е 7 години. Смятам, че 7 години е достатъчно време да можеш да начертаеш своята проекция за развитие на града ти, да направиш съответните планове, които да започнеш да изпълняваш и да успееш и да ги реализираш. И този мандат от 7 години, след това за него ще си извършил всичко, което е възможно да се извърши според твоите качества и способности. Хората могат да оценят дали си се справил добре или зле. Казахте Вилньов-Люруа. Там още ли управлява представител на Френската комунистическа партия? В момента управлява представител на партията на Саркози. Десницата е така с доста сериозни позиции, но втората политическа сила в градчето е Френската комунистическа партия, а всички околни населени места се управляват от кметове точно от тази партия. Да, защото когато аз като общински съветник бях там, кмета беше от Френската комунистическа партия. Впрочем, те имаха наистина много интересна система. Да се върнем към Враца. Какво бихте казали за трите най-добри неща на града, които ви харесват, независимо кой е кмет или не, и други, които вие бихте променили в зависимост от това какви ще бъдат вашите възможности? Като местоположение, изобщо града си има своите плюси, но има своите минуси. Последните години всички врачани се наслушаха, непрекъснато се говори за улици, за дупки, за асфалт, за воден цикъл, за тръби, за проекти. Един безкрайен разговор, който като че ли втръсна вече на нормалните хора и все по-рядко се говори за обикновените човешки неща, взаимоотношения, за културата, за изкуството, за това, че Враца е дала изключително много и талантливи представители в тези области, не само национално, но и световно известни такива личности. И за това, според мен, трябва да поставим отправната точка, че хората са най-важни в тази ситуация. Всеки един кмет, който и да бъде той, трябва да работи в интерес на хората, на обикновения човек. А иначе това, което е безспорно, Враца има уникална природа. Аз може би съм пристрастен, разбира се, в този смисъл, но такова съчетание на планина и на равнина, един град разположен в полите на тази планина, поне не знам друг такъв голям и областен център да има в този вид. Враца има изключително високо ниво на културен живот, има изключително добре функциониращи, макар и при безпаричие, при тежки условия, културни институции. Това са неща, които никой не може да отнеме и въпреки опитите на различни правителства да ликвидират голяма част от културния живот на Враца и тези институции, не успяха. Врачани се оказаха не само големи музовири, както ги наричаме ние, но се оказаха и доста устойчиви в този смисъл и запазиха културните си институции. Според мен трябва да се обърне малко повече внимание на местното самоуправление. Аз в срещи, за които споменах преди малко, се сблъсках с един сериозен парадокс, който е всеизвестен. Разбира се, кмета на
едно населено място, малко кметство, село, да речем, се избира мажоритарно. Да. Освен него мажоритарно се избират в България само президента и общински кмет. А в крайна сметка този местен мажоритарно избран кандидат няма абсолютно никакви правомощи. Той не разполага с бюджет, не разполага с средства. Такива кметове преди се назначаваха. Превърнали са се тези кметове едва ли не в просеци пред вратата на големия, на общинския кмет, да искат средства за какво ли не. Затова според мен нормалната ситуация в този случай е да се въведе система на делегирани бюджети за кметствата. Тоест всеки един кмет да знае с какво разполага, да се засили ролята на кметските съвети, които в момента само на книга или пожелателно съществуват, но нека бъдат институционализирани, да бъде на общо селско събрание решавано кои са важните приоритети за селото и бюджета, който се полага на кметство, да бъде насочен в тази посока. Сега, тъй като аз съм бил в местната изпълнителна власт, знам, че колкото по-настоятелен или по-близък е до управляващия общински кмет, съответния селски кмет, толкова повече инвестиции има и повече средства за неговото село. Което наистина не е правилно като подход или поне не е справедливо. Това смятам, че ето ви една посока, която трябва да се промени. Спомена се тук за тежките демографски проблеми в Врачанския регион. Наистина са такива, наистина намалява и се обезбългарява региона. Затова ние предлагаме от една страна вече в Общинския съвет във Враца функционира фонд за асистирана репродукция на семейства с репродуктивни проблеми или така наречения фонд инвитро. Той беше предложен от общинските съветници от ВМРО в миналия мандат. Вече за наше най-голямо щастие се родиха и няколко деца благодарение на този фонд. Ние смятаме, че не трябва да се стимулира безотговорното родителство. Когато си малолетна майка от цигански происход, съвсем нормалното и естествено, че няма как да осигуриш добрите условия за качествен живот, възпитание и обучение на своето дете. Нашата страна по този начин, по който вървим, рано или късно, когато тези недобросъвестни родители изпращат децата си на улицата, момичета стават проститутки, а момчетата крадци. Да. Ние ще се превърнем в една нация от крадци и проститутки рано или късно. То е абсурдно. На 14 години ти още не знаеш смисъла на живота, създаваш нов живот. Понеже ни остава малко време, бих искал да поговорим и за вашите съперници. Вие ги познавате. Бихте ли искали да назовете слабите им места, където ще ги атакувате? Не бих се ангажирал да излагам слабостите на своите опоненти. Според мен всеки един има и качества, и недостатъци. Няма как да не е така. Това е в същността на човешкото същество. По-скоро бих обърнал внимание на зрителите на това, което аз мога да предложа и това, което аз мога да направя. Така ще бъде по-лесно. Вие направо може да кажете приоритетите и да... Смятам, че натрупах значителен опит като общински съветник, 2 мандата в Врачански общински съвет и още по-ценен като заместник кмет на община Враца, тъй като вече всички механизми на управление и така добрия подход към администрирането са ми познати. Показах, че винаги съм стоял на страната на добрите идеи, т.е. много от позитивните неща, които са случили в общината и в ресорите, които аз съм управлявал, образование, култура, спорт и туризъм, те не са били мои лични постижения, те са били в резултат на това, че при мен са дошли хора с добри идеи, аз не съм ги отпратил. Аз съм казал да, аз ще ви помогна и заедно ще осъществим нещо полезно и хубаво за общината. И в областта на туризма постигнахме безспорни успехи, тъй като поне в рекламата на туризма Враца успя да спечели престижни награди от абсолютно всички международни туристически изложения и борси в България. В резултат на това нашия регион беше забелязан и дори от репортажа, който видяхме, атракционния парк Леденика, миналата седмица бях там, наистина огромно количество хора пристигат не само от страната, но и от чужбина и посещават врачанските забележителности. Само ръста на туристите ежегодно във Враца се увеличава с 8%, при 6% за страната. Ето ви нещо положително и нещо хубаво. Освен това,
мисля, че пък опита, който трупам и сега в Народното събрание, контактите ми с централната изпълнителна власт, които са на добро равнище, могат само да бъдат от полза на врачани и най-после да се преодолее тази непрекъсната съпротива и противопоставяне, ако кмета от едната партия, пък централната власт от друга, тогава няма да има пари за града. Напротив, аз съм противник на тази теза, защото сме се нагледали и на случаи, когато са съвпадали властите и пак не е имало средства за града. Тогава кмета се е скарал с председател на управляващата партия. Въпрос е на лични качества, на лични възможности и на това човек да бъде позитивен, да бъде отворен към хората. Доказал съм го това. Хубавите идеи трябва да бъдат подкрепени, трябва да бъдат насърчавани и смятам, че Враца, макар и да изпитва затруднения, има едно много по-добро бъдеще от това, което е настоящето. Един последен въпрос. Днес господин Ангел Джамбазки, който утре ще бъде гост в Точка на кипене, кандидат за кмет на София от ВМРО, заяви ред и сигурност. Това е неговия слоган за София, доколкото разбрах. Вие имате ли готов слоган, ако не е тайна, да ни го кажете, ако не го запазете, както решите? Мога само да, ако имаме време за минутка, да коментирам реда и сигурността първо, тъй като това е един от нашите сериозни приоритети. Не случайно, пак по инициатива на съветници от ВМРО, беше приета наредба от Общинския съвет за създаване на доброволни формирования за действия при бедствия, аварии и извънредни ситуации. Другото наше предложение, което сега ще внесем, е за създаване на общинска полиция с възможността живота, имотите, продукцията на хората да бъде запазена. Ако говорим за слоган, на този момент сме се спряли на два девиза, които ще използваме по време на кампанията. Единият вече го споменах, важни са хората. И вторият е ВМРО патриотична организация, и винаги е била такава. Ще напишем върху нашите агитационни материали патриотичния избор за Враца. Благодаря ви. За съжаление трябва да спрем, тъй като вървим към края. Пожелавам ви успех. Надявам се да се видим след изборите с още добри новини, защото малко добри новини се чуват напоследък. Така че напред. Лека вечер ви желая. Дами и господа, минаваме към следващия предпоследен момент от предаването, рубриката Гаф на деня. Няма как да не се спра на факта, че Ева Паунова, 29-годишната преводачка на Бойко Борисов, твърди, че Меркел не е казала истината. На къде отива този свят? Интересен правен въпрос е, може ли, преводачката на Борисов, която му е подчинена, да оспорва думите на началника на Борисов, на който той е подчинен. Сиреч Анджела Меркел. Разликата между Бойко Борисов и Анджела Меркел май е само в това, че той е искал да каже, а не успял, а тя е искала да чуе и успяла. Защото се твърди, че България в никакъв момент не е поискала да има гореща точка на нейна територия. Това каза евродепутатката от ГЕРБ Ева Паунова пред медиите в парламента. Горещите точки ще бъдат разполагани извън територията на страните от Европейския съюз, заяви Паунова. Попитана дали по този начин потвърждава, че госпожа Меркел е излъгала, като е цитирала да казва, че България сама е поискала да има гореща точка, т.е. разпределителен център за бежанци, Паунова повтори, че не знае да има такава инициатива от наша страна. Аз не знам какво става, но ми се струва, че нещата не са толкова прости, колкото изглеждат. Не случайно господин Борисов е заговорил за горещи точки, защото за такива горещи точки са предвидени средства. Не е случайно, че такива средства на България и трябва. Друг е въпроса дали заедно с бежанците, които ние ще приемем и със средствата, които ние ще получим, ще постигнем целта, която някои си въобразяват, че ще постигне. Но да не гадаеме, рано или късно отговор на този въпрос ще бъде намерен. Последното, което искам да ви кажа, ще бъде свързано с това, че отутре
стартира предизборната кампания за местно самоуправление в страната ни. И аз не знам колко общ е брой на кандидатите за общински кметови и съветници, но в крайна сметка ще бъдат избрани 265 кмета и около 5000 общински съветници. Утре очаквайте да разберете за 25 години демокрация колко българи са успели да минат през властовите положения. Направил съм самостоятелно проучване и то в продължение на няколко години. Ще разполагам и с цифри. Ще ви бъде интересно, повярвайте ми. Но за да завърша с нещо сериозно, изборите са битка не само за властта, но и за осъществяване на идеи. И за това си позволявам да ви дам един съвет. Слушайте и наблюдавайте кандидатите. Личи добре кой иска да захапе само кокала, кой си търси работа като кмет и кой иска да осъществи на практика идеите си за управление на града, в който живее. По своята крайна цел, написа някога Тончо Жечев в Българския Великден, по логиката на своя живот всяка идея иска от тези, които я изповядват, нещо абсурдно. Тя иска не нещо от тях, а тях самите. Поради всичко това, в моменти на прелом и съмнения, един от първите въпроси, които възникват пред въображението на идейния човек е: струваше ли си всичко това нашия живот, сили и младост? Това написа Тончо Жечев някога. Вие гледахте Точка на кипене, едно предаване на Национална телевизия България 24. С вас беше Илия Петров. Утре по същото време и на същото място гост на предаването ще бъде заместник-председателят на ВМРО и евродепутат Ангел Джамбазки, който ще бъде и кандидата на ВМРО за кмет на София. А сега лека нощ!